Законът за частния фалит влезе в парламента. Ще се сбогуваме ли с вечния длъжник? Отговорите от депутатът от ВМРО Александър Сиди. Добър вечер и добре дошли. Здравейте. Преди тази сериозна тема за личния фалит, господин Сиди, и вас ще ви помоля да коментирате българските представители за европрокурори. Тези делегирани европрокурори, и чухте какво каза депутатът от БСП. Цитирам: как ще изберем безспорни авторитети, свободни от зависимости? Когато БСП намерят как да избират безспорни авторитети, свободни от зависимости, вероятно ще управляват и страната, и тогава ще им задаваме този въпрос. Извън това, възможно ли е, защото говорим за контрол, контрол да не от българска страна? Това, което направихме днес, е предложение за процедурата, и това, което всъщност се прие, е, че прокурорската колегия във Висшия съдебен съвет ще избира тези прокурори и ще ги предлага на Европейската прокуратура. А съответно Европейската прокуратура ще си избере от тях и съответно ще налага този контрол, за който говорим. Те няма да са подчинени на българската прокуратура, макар и с ранг на български прокурори. Така че възможно ли да не са подчинени? Пак ви питам за контрола на българската прокуратура. Да, тези, които биват избрани от колегията на прокурорите. Разбира се, че е възможно. Смисъл, те са част от Европейската прокуратура и надзора върху тяхната работа се извършва от Европейската прокуратура. А от там нататък кой какъв контрол би могъл да има, ако говорите за някакво задкулисие? Ние слушаме за това задкулисие постоянно. Вероятно го има. Но толкова много глупости чух днеска по темата от страна на БСП, че трудно ми е да изкоментирам всяка една от тях абсолютно. Да, съмнение винаги ще има, каквато и да е процедурата. Това, което мен ме изненада, е, че днес не предложиха президента да ги предлага лично, може би защото е карантиниран в момента и не може да вземе отношение. Защото обикновено за всяко такова нещо в страната, от избор на домоуправител до избор на главен прокурор, те предлагат президента. Когато до година загубят президентските избори, тогава ми е интересно кога ще предлагат, вероятно Корнелия Нинова. Извън иронията, 4-5, ако ние предложим и финално бива избран един, защото е нямало честност и прозрачност, такъв сценарий, който чертаят от БСП, възможен ли е? Ами, те БСП чертаят най-черните сценарии на света. Да, възможен, на всеки сценарий е възможен. Видяхме в първото правителство, ако не се лъжа, на Борисов, тогава ГЕРБ много се изложиха с една тяхна кандидатура за еврокомисар, ако помня. След това намериха добър вариант и съответно така по някакъв начин измиха срама, ако можем така да използваме тази дума. И да, всяка една политическа партия би могла да се издъни своята кандидатура. Същото би могла да направи и прокуратурата. Това е съвсем логично, когато говорим за европейските институции. Защото и там не всичко е прекрасно и розово. Всъщност, за съжаление, там всичко започва да става все по-розово и това е големия проблем. Така че, да, би могло да се направи грешка, но в крайна сметка смятам, че прокурорската колегия е тази, която трябва да си избере прокурори, които да предложи на Европейската прокуратура. Няма нищо по-логично от това. Да не бъдат съдии или следователи, защото като че ли има напрежение между съдии и прокурори в България, предвид и писмото на Съюза на съдиите в България, знаете, преди 10 дни. Не е моя работа и не би трябвало да е работа на политиците да говорим за тези скандали, за тези въпроси. Решенията на съда не се коментират, те се изпълняват. Прокуратурата е господар на досъдебното производство. След това е равна страна в процес и с това съдебната така комуникацията между политици и съдебна система трябва да свърши до тук. Това са базисните неща. Така че не мога да коментирам писмото на съдиите, не е и моя работа. В крайна сметка смятам, че съдебната система сама трябва да се оправя. И всъщност част от тези предложения, този дебат, който се отвори, включително и с въпроса трябва ли или не трябва нова конституция, в този проект има интересни посоки в това да се отделят изцяло прокуратура от съдии, за да не стигаме до такива разговори, защото наистина смятам, че съдиите трябва да избират своите представители, прокурорите своите представители и съответно да управляват системата. Сега, ако преминем към закона за личния фалит, има ли баланс между интересите на длъжника и на кредитора? То тук може би това е основният въпрос. Отговора не е. Затова ли толкова кредиторите скачат? Това е кратки отговор. Да, по принцип скачат, защото в крайна сметка съвсем логично е от тяхна гледна точка. Кредитора е дал едни пари, които длъжника в крайна сметка е получил и съответно не е успял да върне. Но когато излезем от тази чисто правна рамка, можем да видим чисто човешките съдби.
Когато един човек си купи един апартамент, днес решава, тегли кредит, купува си апартамент и смята, че днешната му заплата и днешните му доходи ще му стигат, банката е преценила, че това ще се случи, разбира се, им отпуска кредит. Естествено, по-малка сума от тази, която струва апартамент. След няколко години обаче има световна криза, човека спира да работи, апартаментите се сриват цените и съответно той не може да плаща повече от 3 месеца тая вноска. Тогава започва изпълнение срещу този апартамент, който е ипотекиран и съответно този човек го губи. Но след като бива продаден на продан този апартамент и банката удовлетворява част от вземането, остават едни пари. И ако в случая кажем, че е започнал на 80 000 евро, примерно този апартамент, след цялата тая процедура човек ще да е върнал 30-40 000 лева, ще е продал апартамент си за още 60-70, ще му го е продава банката. И ще стане една малка още сума, 20-30 хиляди. 20-30-40 хиляди лева, които обаче са, те вече са необезпечени. Този човек ще продължава цял живот да ги връща. Пак казвам, без доходи, с проблеми и най-лоши случаи здравословни такива. И тогава за този човек трябва да има защита. Всъщност това е нашата идея. Да се опитаме да намерим защита за този човек, която между другото и защита до някъде и на кредитора, защото кредитора знае, че няма да се събере парите, започва не днешно, това е писано още в Андрешко, нали? Почва българина да търси как да изклинчи. Отива при работодателя си и казва, виж сега, не ми дай 1000 лева, дай ми 500 лева официално и 500 лева в плик. Тия 500 лева никой никъде не ги вижда и съответно сивия сектор расте. Расте сивия сектор. Това се случва. Това, което ние предлагаме, е защита на длъжника. 5-годишен срок, в който той добросъвестно. И тук е голямата разлика. Айде да направим тази разлика между добросъвестен и недобросъвестен длъжник. Във всеки един момент, в който кредитора, който разбира се продължава да гони интереси и да събере своето вземане, във всеки един момент, в който кредитора разбере, че по някакъв начин длъжникът е излъгал в декларациите си и във всички тези неща, които са имуществото му цялото, сметката, в която ще се събират тези пари за кредитора, в момента, в който разбере, той може да иска спиране на производство, тогава този длъжник, разбира се, продължава да дължи и разбира се, ще дължи и разноските по процедурата. Тоест отново ще бъде наказан с допълнителна сума. Така че говорим за добросъвестни хора, които наистина са изпаднали в беда, които могат да докажат това. И съответно съда оттам нататък ще следи служебно за това какво се случва с този човек. Дали ще има ли контрол да няма шикалкавене за това, точно това е колко е добросъвестен? Точно това е идеята. И тук е натоварена, самия кредитор е натоварен да продължава да си пази и да си търси правата. И съответно във всеки един момент, в който разбере, че този човек по някакъв начин е в сивия сектор или съответно е получил наследство, което не е обявил, или съответно е получил някакво дарение, което не е обявил и така нататък и така нататък. Или пък е продал вещите си преди да ги предостави за изпълнение към кредитора си, тогава може да бъде прекратена тая процедура. Така че и двете страни по някакъв начин са защитени. Баланс няма, но от друга страна пък сме сигурни, че кредиторите са наясно, че в такива случаи обикновено не успяват да си съберат задълженията. Човекът минава в сивия сектор и години наред, 10, 15, 20 години, този човек може никога повече да не излезе на светло. Това означава никакви социални осигуровки и съответно живота му буквално е съсипан от това, че нещо му е попречило да продължи да изпълнява и да погасява задълженията си. Така че това е идеята, да се опитаме да спрем възможността кредиторите до безкрай да гонят хората. Има някакъв човешки елемент и човешки фактор в цялото това нещо. Пак казвам, на всеки може да се случи. Случва се, има десетки такива, стотици, ако не са и хиляди примери в страната в момента. Така че това ни е опита да защитим тези хора. Имаме и добър европейски пример. Всяка почти държава в Европа има такъв закон, който защитава длъжника, именно защото кредиторите обикновено са с достатъчно сериозни начини да защитят своите права. Като говорим за социалната сфера, сега този бюджет за 2021 година какъв е? Това е бюджетът на ВМРО. Антикризисен или предизборен? Не, това е бюджетът на ВМРО. Точно. Това, което ние казахме в първите дни от мандата, които БСП и всички други политически партии 3.5 години се опитваха на наш гръб да си правят политика, сега се случи. 300 лева минимална пенсия, детски надбавки за всички деца, абсолютно за всички, защото това е важно да го кажем, и съответно социални плащания, увеличаване на заплатите пак и така нататък, и така нататък. Това, което ние говорихме, нашите предизборни обещания. Брат, тази несправедливост, дайте да поговорим първо за пенсиите. Това, което казват депутатите от БСП, има несправедливост тук. Една и съща пенсия получават хора, които имат различни осигуровки, ако щете различни професии. Така е. Защо се получава това? Имаш ли как да се избегне? Има как да се избегне, но за съжаление държавата не може да си позволи толкова голям разход за пенсии. Съответно, ние се опитахме да повишим пенсиите на най-уязвимите групи.
Защото иначе означава да натоварим всеки един работещ българин с още допълнителни осигуровки, за да платим индексация на всички пенсии. Въпреки това, говорим и за индексация на всички пенсии и вероятно това ще ни бъде борбата в следващото народно събрание с нашите партньори, да се опитаме да ги убедим отново да повишим вече всички пенсии с еднакъв процент. Защото да, наистина сега минималната пенсия, която е разбира се, за трудов стаж, не онази, която е социалната пенсия. Минималната пенсия и пенсията на човек, който е работил и се осигурява малко над минимума, ще бъдат едни и същи. Но въпреки това, смятам, че това е път в правилната посока. Защото само за тези 4 години, откакто Обединени патриоти са във властта, ние успяхме да убедим нашите партньори от 170 лева да дигнем пенсията на 300 лева и съответно да повишим всички останали пенсии, макар и с малко. Но продължава да има таван на пенсиите. Продължава да има таван на пенсиите. Но тук не става въпрос за много хора. Сигурно са по 40 хиляди. Знаете ли точната бройка? Не знам точната бройка, но в крайна сметка, пак казвам, плащането на колкото повече пари плащаме за пенсиите от бюджета, толкова повече пари трябва да вдигнем социалните плащания на, т.е. социалните осигуровки на работещите хора. В един момент. А данък богатство, възможен вариант ли е? Това, което направиха във Франция. Не е сложно да се вземат имотните декларации и богатите да плащат данък богатство. Разбира се, това е една от. За бедните, така ли, че ще има повече средства. Това е една от. Ще има повече справедливост. Една от идеите, възможно е и това да се случи. Помните, че ние от ВМРО бяхме предложили, още в началото на кризата, ако не се лъжа, да сложим данък върху земята на най-крупните земеделци, защото такъв за сега няма, но те хора управляват десетки и стотици хиляди декари земя. И съответно печелят огромни пари само от субсидията, без дори да произвеждат нищо върху тях. Така че това беше една от идеите, именно в тази посока. Има и други, разбира се, но със сигурност този бюджет няма да успее да постигне тази цел. Вероятно в следващото народно събрание ще се води и този разговор, защото в крайна сметка от някъде трябва държавата да получи пари, за да може да ги разпределя за социални плащания. Това е и големия проблем. Да, наясно сме, че 300 лева минимална пенсия. До кога отлагаме всичките тези важни въпроси? Нито пенсионна реформа, нито реформа в данъчната система, ма сега не било времето, било пред избори. После, след избори никой не прави такива неща и се върви тим в един такъв омагиосен кръг. А може би е необходимо да се направи час по-скоро. Вижте, аз мога да говоря само от името на ВМРО, от името на Обединени патриоти до някъде, да, говорейки с колегите си. Това, което ние успяхме да направим, Обединени патриоти, ВМРО, НФСБ, успяхме да убедим нашите партньори да развържат кесията, казано народно. Защото помните, правителство Борисов 1 и Борисов 2 бяха замразили всички държавни плащания, всички повишения на заплати, всички повишения на пенсии. Разликата между Борисов 2 и Борисов 3 са Обединени патриоти. И всъщност това, което в момента се случва, е именно заради това. И отваряне на пари за модернизация на армията. Нещо, което смятаме, че трябва да случва и което 30 години не се случва. И колкото и критики да има от разни ляво-либерални хорица, те не стига до никъде тия приказки, защото в крайна сметка наистина български войник трябва да получи своето добро и възнаграждение и съответно въоръжение. Плащане към най-уязвимите групи, към пенсионерите. Нещо, което говорим от първия ден. Ето сега се случва и сега между всички затика, да, това е наше предложение. Включително видях и друга политическа партия, която си каза, защото ние сме в парламента, за това се случи, нали? Което е абсурдно. Аз мисля, че хората чак толкова не забравят. Включително БСП всяка година го предлагат. Тази година не го предлагат, само защото вече се случва и сега обясняват, ама това не е справедливо. Миналата година го предложиха, по-миналата година го предложиха, също това нещо. Лицемерието на политиците е това, което дразни българските граждани. Аз наистина смятам и вярвам, че ние трябва да продължим да говорим на езика на хората. Харчи се хаотично според БСП. Това казвам, много това е икономисти лицемерно. Твърдят, ако беше Владислав Горанов начело на финансовото министерство, нямаше да ги позволи тези плащания. Вижте, ако Фердинанд не беше тръгнал в междусъюзническата война, днес нямаше да си говорим за проблема с Македония. Но ако в историята няма, така че... Хубаво казахте Македония, как да разчетем заглавието на Политико? Консенсус между България и Северна Македония, те да признаят произхода си, ние ще им признаем езика. Има ли такова нещо? Сега да ви питам. Ами, някой признал ли е шопския диалект? Аз не разбирам. Или да призная диалекта, който говорят моите роднини в Хармали, например, който е доста различен. Има го като диалект, да. Македонските като говори... Като официален език, не. Ако това питате. Македонските говори, които говорят в Петрич, в Сандански, които говорят в Струмица и които говорят в Охрид, те са диалектни форми на един и същи език. И каквото и да говорят хората от тата граница. Има ли го от страна на българското външно министерство този компромис? Вижте, защото така разбрахме, аз това ви питам.
Ще ви отговоря така. Ние ще направим точно такова признаване на несъществуващия македонски език, каквото признаване направиха немците спрямо австрийския или каквото направи Европейския съюз спрямо Белгия. Защото когато в Македония ми извадат един човек, който говори на белгийски или на австрийски език, тогава можем да си говорим за някакви други неща. Белгия е столица на Европа. В Брюксел са всички европейски институции, но в Белгия никой не говори белгийски, защото такъв език не съществува. Там говорят на френски, на фламандски, на немски. И няма нищо лошо в това. Стига да няма натиск от страна на Европа. И като казахме Европа, как ще коментирате случилият се ужас в Ница? Нещо, за което експертите по антитероризъм предупреждаваха. Години... Даже им се смяха последните няколко месеца. Да, за съжаление, години наред експертите предупреждават и за съжаление това, което се случва е именно... Ние тези хора ги посрещахме с мечета на гарите, ако помните, ги прегръщахме и обясняхме колко е хубаво и колко е прекрасно Европа да е мултикултурна. Европа е прекрасно да е мултикултурна, но Европа забрави да бъде християнска, а тя винаги е валюка на християнската цивилизация и това е големия проблем. Тогава, когато даваш много повече права, без да налагаш задължения на една група хора, която и да е, тя се стига до тук. Не може за това, че си излязъл и си казал нещо, което на някой не се харесва, да бъдеш заклан буквално на улицата. Това е абсурдно. И всъщност много се надявам всички тези ляво-либерални хорица в Европа да се осъзнаят най-сетне, защото водят Европа към катастрофа. Много се надявам всички тези хора, и сега цитирахме и медии в България, които наистина използват такава риторика. Подявали трябва да спрем да го правим това, защото хората умират по улиците и това е абсурдно. И не може да се случва. Но едни хора продължават да ни обясняват как ма вие сега сте фашисти, защото тук казвате някакви неща, не ги искат. Не, бе, няма проблем. Ние ги искаме тези хора. Нека да дойдат, но дойдат по легалния начин. Да влязат, да кажат в държавата, ние искаме да направим това, това и това. В България има десетки сирийци, завършили в български университети преди 20-30 години, които са в България и живеят, и мои приятели са такива. Но тези, които сега идват, те идват да променят Европа. Добре, а самата мюсюлманска общност в Европа не трябва ли да бъде по-радикална? Да заклейми ислямска държава, тероризма? Ние видяхме какво направиха... Защото в основите е именно ислямизмът. Ние видяхме какво направиха българското мюфтийство. Той излезе и направи същата позиция, която казва Ердоган. Грешка според мен. Какво общо има българската мюсюлманска общност? Едни прекрасни хора с така добри български граждани, много голяма част от тях. Какво ще има с битката между Ердоган и Франция? Защо трябва да влизаме ние в този конфликт? Не го разбирам. И не разбирам цялата тази целият този либерален натиск в Европа. Ще имаш отново нападение, да припомним и Шарли Ебдо. Само преди месец и половина. Именно. Пред старата редакция. И миналата година, може би... Пак заради карикатурите с Мохамед. Именно, свободата на словото, това, което всички тия хора през цялото време казват, ние трябва да правим, свободата на словото трябва да бъде защитавана като най-висша ценност и в един момент всички тия хора са същите, които друга страна прегръщат, прибирайки мигрантите и казвайки, ама вие не може да ги оставите така. В крайна сметка има нормален начин да влезеш в една държава, да работиш в нея, да живееш в нея, да живееш като хората в нея, защото мигрантите, които идват, няма лошо. Те правят цветна и прекрасна Европа, но трябва да живеят по-европейски. Разбирайте по християнски ценности. Защото всичко друго означава край на тази Европа, която познаваме, и то край в много скоро време. Европа отдавна е изпуснала като че ли този момент и на финала на нашия разговор, как ви управляващите се справяте с здравната, икономическата, политическата криза, при след, че една голяма част от властта е под карантина. Отнес дори президент Радев. Да. Всъщност, трябваше ли тези мерки, господин Сиди, е малко по-рано да влязат в сила тези по-строгите мерки или заради страх от протестиращите бяхме по-либерални и сега ще плащаме цената? За ужас на някои хора, всъщност само Цвета Караянчева, като председател на Народното събрание, все още не е под карантина. Аз знаем, че те са тримата големи. Но дали се справихме с кризата, не знам. Аз се опитвам да гледам нещата по друг начин през европейските, през световните медии. Тази криза не е в България. И колкото на някои хора да им се иска да обяснят, че Борисов и правителството и всички ние правим някакви лоши неща, за да затворим хората вкъщи, нека да видят какво случва по улицата на Италия, по улицата на Франция, по улицата на Германия. Да, затова ви питах, не трябваше ли по-рано тези мерки да бъдат влезли в сила? А трябваше да чакаме случаите да се близо. Ако ги бяхме направили средата на септември, онези хора, които всеки ден протестират, чакат да кажат, вие го правите, за да ни спрете. И тогава пак щяхме да бъдем този разговор, но вие сега искате ли да ги спрете? Не, не искаме да спрем никой. В крайна сметка всеки има свобода на изразяване и на
и да казва своето мнение и да го демонстрира по някакъв начин. Но нека да пазим себе си и околните, защото виждаме, че става все по-страшно. Добре, господин Сиди, само че вие не отговорихте отново на въпроса ми. Не трябваше ли по-рано да се случат малко? Не, да си правим тези сравнения с Франция. Ама за това не го направихме. Ясно е на всички. Според мен не виждам... Сега ще издържи ли системата? Не съм разкрил някаква държавна тайна. Ясно е на всички, че не го направихме, защото ако го бяхме направили, някой ще да каже, че го правим, за да спрем протести. И според мен... И сега мен... хора ще умират. Ами, вижте, аз не съм лекар, не знам... Не ви питам като лекар. Но, в крайна сметка, всяването на страх у хората не мисля, че е полезно, но от друга страна пък наистина... Трябва да се опитаме да опазим всеки един човешки живот. Умират учители, умират лекари, умират хора на първата линия ежедневно. Аз не гледам статистиката колко са заразените, колко са починали всеки един ден. Тук говорим за управлението на кризата. Благодаря ви. И до нови срещи. Александър Сиди пред Деня Тунер. Сега следват рекламите. Вие останете с нас.